В миналия урок си направихме дашборд и сложихме един уиджет към него. Имаме много възможности да анализираме информация за определен хаштаг, освен потенциалния рич. Примерно, нека видим кои са топ постерите, акаунтите с най-голям potential reach, които са публикували твитове, съдържащи хаштага IPBG Media. Има отделен уиджет за това, той се казва Top Posters by Potential Reach. Айде да селектираме инфото от Top Posters, пак избираме нашия акаунт, пак искаме да е чарт, а не таблица, даваме му готово и прибавяме уиджета към дашборда. Виждаме, че IP в България и Кристалина Георгиева са юзерите с най-голям потенциален рич. Това значи, че те или имат много последователи, както Кристалина, или са пускали много твитове с съответния хаштаг, както EPO, и им се е натрупал ефект. Може да експортнем инфото отново в Excel, може да изберем JPEG, други рисунки и да си го експортнем като снимка, си направим репорт.